Тази Виктория, която има по математика 6, получава Бейби Аморе. А Александър, който всеки ден си почиства стаята, получава куче Спарк. Малката Мариника получава Мики Маус. А Иванчо, понеже е много прислушен дете... Ставай бързо, децата идват, че ни хванат! Бързо, бързо, бързо! Дядо Коледа, не се крий. Знам, че взимаш всички подаръци от Хиполенд. Хипо, хипо, Хиполенд! Хиполенд! Фабриката на дядо Коледа!